И здравейте, хора! Днеска сме тук с Слави. И ще играем... Слави, как ти казваш играта? No Mercy. Roblox No Mercy. Ей! Слави, кажи здрасти. Здрасти, хора. Не, без да искаш да сме тук. Хора, Ево тук. Слави казва. Чакай. А къде си, бе? Не знам. Ето. Чакай то да се разкара с кутията да... Идви. Ара майката, кой си ти, бе? Кои сте ви? Слави, идва. Аре, идви. Слави. Така. Който не знае тази игра, тук ще има някакви там препятствия и ще трябва да ги избягнем. И ще става все по-трудно и по-трудно. Да. Аз ще играя за втори път. Преди няколко минути я играх. Слави ме учеше. Стигнахме до 8 стейдж. Умрях към 5 пъти, той към 0. И се върнах. Не, аз умрях само един път, Добре, един път. Вече е ясно. Така, сега ще покажем нашите скилове. Нали, Слави? Да. Той ще покажа, аз нямам много големи скилове. Сай, ти си добър. Стигнахме до 8 стейдж. Да, ама като спалях 5 пъти. Така, този няма смисъл да го слушаме. Аз не го Да. Слави, си стига, защото не знам какво са. Слави, Ел. за какво си тия звезди горе? Ето, чакай, но тия червените падат. Когато падне, умираме. В смисъл, не, ние умираме. Обаче... Ако стоим на тях и те паднат, ние тогава умираме. Да. И ние после ще се съживим. Обаче трябва да мине рун. Ако, примерно, аз съм жив и Стили падне, става така, че той трябва да изчака да стане нов рунд, но ако аз умра, и двамата губим. Така че да. Да. Кюпид. Слави, това е. Тази стрелата, където ни целеше от тебе. Да, бавната. Бавната, да. Да, окей. Той тук Слави стоеше, защото аз не знам. Ето, гониме. Помощ. Окей, щит. Чак се... таковах. Мерседес. Отгоре пише колко време става, а това стана като на това. Почва да ме мори. Те се подбоя. Аз и да се паднах малко. Умрял ли? Ага. Не. Останаме, не знам какво правя. После оцелей само 20 секунди. 15. Ще броим ли до 10? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Излетяхме. Плюс 6. Ето ме. Ето го Слави. Върнах се Стили и тук съм. Аз Къде си, че? Защото ми паднах. Ето те, Стили! Аз съм спонсор. Как си? Стейдж 3. Така. И сега ще има реклами, да знаеш. О, не. Значи, тия реклами, тук трябва да ги махам. Малко е. Те се наричат модифайер, защото всеки един рунд може да получиш от 1 до 5 модифайера и също има шансове да получиш един трет, който трет само те бута и може да те рагдолне за известно време, няколко секунди, но не те убива. Ти умираш само когато паднеш от платформите, демек, да. Само когато падна от платформата, умирам. Само тогава умираш. И също, ако има платформа, която е паднала, но е само една, ти можеш да прескочиш, защото една е малко място. Може да прескочиш. Слави, научих нещо ново. Какво? Нали, то се беше сложа една реклама отляво и после още една отляво. Аз не ги бях видял. И после махнах само една реклама и те се махнаха и двете. Да, защото като е нов фронт се махат, като е нов фронт всичко спира. Ама не. Те имам предвид, че аз просто
Опа. Хора не сте видяли нещо. Това е чат GPT. Аз не се разбрах как става. То сега става малко по-трудно, защото има The Sacrifice, което е тази градина, е там. Е тук пред мен, където е. Не той е стрелата, ами е това тук, където сами. Аха. Ето е много гадно. Аз много мразя. Няма чек. Не, аз съм играл много пъти вече играта. Си ми свикна повече. Гадното е, че ни дадоха това инфектираните такова, защото инфектираните са, ако има една инфектирана, 4 около нея и те ще бъдат инфектирани, което значи, че ще стане по-голяма зона червен, което е гадно. И то Ето ме. и то ти роде в началото е супер ужасно. Значи, дано да се случва. Е това първото. И на всичкото отгоре ни дадоха 3 пъти време, че ще имаме по-малко време да избягна от тия, което е много гадно. Виж колко място пада. Да бе, аз ма как да се вземат тук целият мап пада? За малко. Сайт. Само да не забравяйте, днеска 7 часа ще снимаме на трети епизод на Майнкрафт и да не говорите път да успееш. Не, аз няма да мога. Аз няма да мога, защото компютъра не е при мене. Компютъра не е при мен и няма да мога. А ще можеш ли някой път да играеш? Ами някой път ще мога, да. Добре, някой епизодите Слави ще е с нас. Не знам, сигурно 4 или 5, не знам, тогава ще мога. Но това ли днеска да не е зле, защото той често трябваше да бъде обаче за видео. Така. Това ще бъде когато свършим с това видео. Стиви, внимавай! Ако се покажат зелени платформи, отиваш... Ако се покажат зелени платформи, седиш на тях. Седиш на зелените платформи. Да. Малко се попана, ама нищо. Пак! Паднах! Паднах! И аз паднах. Еми, нов път. Дай рестарта. Чакай. Да, рестарт направо. Аз се разтичам. Слави, дай рестарт. Добре. Давай. Когато пусна това видео, ще види кои хора ще гледат това видео. И само те ще знаят какво ще правим в третия епизод на Майнкрафт днес. Ще опитам да намерим цел и ще съберем. Просто ще лут. Ще намираме неща, ще лутваме. Ще правим всичко за един нормален сервер в един епизод. Слави да кажа, когато убием Ендер дракона, свършва това поръчето. Така че имаш много време, защото ние ще убием Ендер дракона сигурно след няколко месеца и на 20 епизод сигурно, когато стигнем. И хората, знаете, понеделник и сряда няма да има, не, и неделя, ама с изключение на тази неделя, другите недели няма да има такова. Слави, където се разбра, няма да има епизоди на Майнкрафт, само тази неделя. И понеделник и сряда няма да има. Всички други са с Майнкрафт. Обаче не знам откъде, защото много може да е. На мен не ми се играе, само защото аз ще загубя. Слави? Да. Свързали не е използваме ли някакъв? Чакайте, че нещо ми бъгна, може да се движа. What? Не! Стрелката е точно за тебе, стрелката и си на платформа. Какво стана, бе? Хора, нещо бъгва много. What?
Между това ми за втори път да съм в видео. Това ми е за втори път да съм в видео. Защото един път играх Among Us и попаднах на стример. Е така, просто влизам в едно лоби. И попаднах на стример, който се казваше Terra Grows. И буквално е така от нищото просто и се намерих на стрим. И това ми е за втори път да съм в видео, което е много яко. Това няма да ти последния път. Да. Сега кой стейдж сме? Какво? Кой стейдж сме? Трети. Така. И как? Аз мисля, че сме поне 8. 7. Добре, сега Всеки един рунд е 1 минута. так. Тия ръка е малко трябва. Това е трудно, защото... То няма как да се натиска. То е бавно. И тук като си стреля стрелата е бавна. Я ме да стреля стрела. Опасна аз като не няма. Искам да науча да видите това. Но само ще те рагдолне. Много е бавно. Почти ще да ме пута. Точно ти само ако паднеш от картата умираш. Да. Трябва да видя колко време е минало. 11 минути кога бе? Добре, след това аз му снимам над 15, така че нямам проблем. Слави, каква е ли мисията? Слави, имам някакво проекти отстрани. Знам. И то ще стане просто и така ще стане малко тъмен екрана. Но много малко. И ти казва кога ще стане тъмно. Това ти казва кога ще стане тъмно. И също е това там, където го виждаш, където лети с едни стрелкички, то ако ни удари пак ще ни рагдолне и ще ни хвърли на някъде. Ето падна. Ето тук оранжево-синято. Слави! Да? Моля? Отстреляй. А ние кой сме? 6. Сигурно не знам също така. О, не. Лапа, сега нещо такова. Кой сте че сме, че не видях? Видях. И аз не видях. Пица! След всеки едно, остават ли тия, примерно, рекламата има сега? Всичко остава. Всичко си остава. До безкрайност, докато не умреш. И тия реклама толкова ме дразня. Бе, какво е? Хора малко ще падна. Ама няма. Защото съм скилнат. Опа, както не знам. Мале, виждам колко. Чакаме нов рунд. Така. Сега поправяме това. Чакаме просто да... И сега сме рунд номер 6. Що не бяхме 7? 6-7. Между другото, Слави от OBS се чувам спойно и супер дразнещо. И не мога да разбера какво казвам и ми е малко трудно да говоря. Тази година уби и паднах, чак че се разсех. Падна ли? Да, а ти? Какъв е? Не. Добре, супер. И кай да се ръкомата, обаче задържа и тази воля. Ага. Окей. Аре. Тая игра мен ме кефи много. Тя е готина. Само че малко бавно в стейджовете. Хора, ако ви харесват такива видеа, лайкнете видеото и се абонирайте. Още малко ще направим
15 абоната, остават още 2. Давай, Стили! Аз имам 13. Брате. Скоро ще имаш 14. А. Между другото, аз за един ден ги събрах, мисля, че 4 абоната. Абе, Човек, чай, само ти кажа. Не знаеш, аз ще трябва да затварям, но играта мога да си я довърша. Аз ще трябва да спирам, човек. трябва да Sorry. затваря разговора ли? Какво? Трябва да затваря разговора. Просто трябва да ти затворя и ще... Тогава и аз мога да си довърша играта, просто ще трябва да ти затворя. Окей. Аз падна. Окей, да се затворя ли? Аз ще ти затворя. Чао, Стили. Чао. Хора, само се ме. Не се ме ставя тук. Но... Ето го. Търкашия. Аз все пак не мога да разбера с какво ми пречат тези мишки. Хора, ще се опитаме с Славе. Той не ме чува, ама ще се да. Ще се опитаме да стигнем до стейдж 10. Стягам. Окей, много. Връщаме се с рък. Айде бе, как стълиш, Опа. Добре, поне това път стана. Хора, не. Всъщност, да, няма много Minecraft. Но, да не забравяйте. Ще да кажа. Днес ще има да съдя това на Minecraft и още 3, обаче не съм сигурен, че ще мога да си третото. Също аз ще мога, но ще е трудно. Значи на Кикалък, Lucky Block, на Slime RNG и си обратно. Защото мисля, че разбрах от запада, че Стейк ще влягне. Добре да кажа. Абонирайте се за Алфа Ре. Пи едно дете. Сега как пиша? Ей с главата. Ел. Ей, после всичко малко. И умрахме. Ще изчакам. Добре. И хора, това беше от нас. Абонирайте се. Лайкнете видеото. И преди да кажа чао. Какво ще да казвам? Не знам какво ще да казвам за това.